Здравейте! На 1 март вие сте с първото предаване за опера "Зад кулисите", което се излъчва на живо от сцената на Държавна опера Стара Загора. Мой първи гост е един много важен човек за театъра, директора на Държавна опера Стара Загора, Огнян Драганов. Радвам се, че прие поканата. Огняне, когато пое Държавна опера Стара Загора като директор, какво завари тук и какви бяха най-големите ти опасения? Първо на този хубав празник, 1 март, едно добро начало на това предаване. Искам да поздравя всички онези, които се намират зад кулисите на този оперен театър. Онези, които неуморно със своя труд създават комфорта на тези, които всъщност са под прожекторите на сцената. Това са всички технически служби, това са гримьори, това са перукери, това са гардероб, това са асистент-режисьори, пианисти, които подготвят солистите, това е оркестъра, хора, производствените ателиета и разбира се тези, които са на сцената, това са солистите, най-важните хора и оркестъра. Честита Баба Марта, желая ви един хубав сезон, едни хубави спектакли, които сме планирали до края на този сезон. Това, което заварих аз и моя екип, когато дойдохме в Стара Загора, беше един театър, така бих могъл да го оприлича. Това е като един голям организъм, който за съжаление беше спрял да функционира в някои от своите части. Един театър в финансова беда, която всъщност стигаше до финансов колапс. Много бяха големи усилията да създадем комфорта на хората да започнат да се трудят в една посока, която според мен и според нас беше правилна. Аз дойдох като временно изпълняващ длъжността директор на операта и след една година, когато всъщност създадахме този комфорт, когато всъщност колективите започнаха да работят и вече имахме съизмерими спектакли с европейски спектакли, защото Стара Загора притежава една изключителна материална база като в театъра. Това е, бих казал, най-комфортният и най-хубавият театър, както на сцената за артистите, така и за публиката, която е обгърната от тази прекрасна зала, тази архитектура, която се намира в центъра на Стара Загора, архитектурна сграда. Така че, създавайки този комфорт на всички нас и вече съизмеримост с бих казал, световните европейски стандарти като оперен театър, ние започнахме да развиваме вече в моят хоризонт от 4 годишен мандат, който ми даде спечелен от мен конкурс в Министерството на културата и да градиме един съвременен европейски театър. Поканих за артистичен директор голямото мецо-сопрано, известно в цял свят, Веселина Кацарова, главният диригент Ивайло Кринчев. За директор на балета поканих Силвия Томова. А пропозито, когато дойдох тук, балетната трупа наброяваше 12 души и тази група беше една високоплатена група за отваряне и затваряне на вратите в спектаклите като статисти. Можем да се гордеем, че през този период, в който имахме хоризонт да развиваме този театър, вече имаме една многонационална балетна трупа, подобна на всички балетни трупи в света, балетна трупа, която има и вече своят класически репертуар и можем да вървим напред с поканване на големи артисти, които да участват в нашите балетни спектакли. Ето, например, на 17 март ни предстои един балетен спектакъл на Дон Кихот, в който отново на сцената на Старозагорската опера ще видим големият балетист, солист на Виенската щатс-опера Денис Черевичко, който похвално е за нас, че той идва сам, не идва с партньорка. И Анелия Димитрова, която е нашата солистка, той намира за един комфортен партньор, с който ще изиграе този балет, който имаше премиера преди малко повече от 2 години. Хубаво е, че ти говориш за хоризонтите, които имате и към които гледате, но аз искам да те върна на финансовия колапс. Как излиза един театър от финансов колапс, когато директора е парализиран да работи от липсата на средства?
За много малко хора е известно как работят културните институти в България и как те се финансират от Министерството на културата. Аз лично намирах и в момента намирам тази методика за финансиране на държавни културни институти за един начин, при който театър, попаднал именно в такава беда, финансова беда, би могъл да излезе. Излизането става с много работа, с голямо разнообразие в репертуара, с привличане на публиката и публиката, онази публика, която всъщност има един операта се явява един социален кръг за нея, един кръг, в който тя намира себе си. Оттам нататък вече разпространението на тази така наречена, подобна на Фейсбук, така нареченият бранд Старозагорска опера, чрез тях става много по-лесно. Но този театър беше изгубил доверието на публиката. Билетите, които се продаваха на нашите каси, бяха на стойност най-много 8 лева. Ние дигнахме драстично, разбира се, цената на билетите, но срещу тази цена направихме така нареченото качество. Тук при нас не правихме никакъв компромис, както в солистичния състав, така и в избора на заглавията, които поставяхме на сцената. Трябваше да се завоюва наново доверието на публиката, което всъщност е най-важното, тъй като ние се борим за всеки един зрител. Ние се борим за зрителите от най-малките до най-големите. Именно за това създадахме и тази детско-юношеска студия опера и балет още в самото начало, тъй като тя акумулираше вниманието и в момента акумулира вниманието на една голяма част, както от децата, така и от тяхните родители, които дори в началото, посещавайки само спектаклите, за които тази детско-юношеска студия създаде, едни прекрасни спектакли от деца за деца, но след което те започнаха да посещават и нашите спектакли вече в оперни и балетни спектакли. Нещо, което всъщност направи имиджа, повдигна имиджа на нашия оперен театър, направи го значим. Гастролите, които канихме, например, няма да забравя никога първата солистка Олга Романко, която дойде за да вземе участие в Селска чест. Преди това Беса Лугичи, която беше главната героиня в нашия първи спектакъл, който нашият екип реализира на Лучия де ла Мермур, след което Веселина Кацарова, след което Мария Голегина. Тези имена, те всъщност привличат вниманието на хората, които обичат операта и хората, които всъщност започнаха да ни вярват и да изпълват нашите салони. Другото, което трябваше да направим, е да развием нашите ансамбли. Оркестър в Стара Загора имаше, един оркестър на средно ниво за България, но той не беше достатъчен, за да може да покрие критериите на тези спектакли, вече които получаваха друга визия. Онези спектакли, в които гастролираха важни певци, защото хубаво е да поканеш един голям певец, но ти трябва да поставиш до него един съизмерим ансамбъл или съизмерими партньори. Това всъщност беше и задачата ни, за да можем да привлечем вниманието на чужди музиканти, които да дойдат извън България, да дойдат в този оркестър. И действително много хора, млади хора, решиха да дойдат в Стара Загора, да дадат своята творческа енергия и да получат опита, да получат преживяването и да дадат своята творческа енергия в този състав. Разбира се, текучеството между тях е голям, тъй като, разбирате, ние не можем да бъдем атрактивни с нашето заплащане. Единствената атракция, която ги привличаше, това беше броят на спектаклите, които ние правихме. Ние дигнахме драстично и броя на спектаклите, които всъщност Държавна опера Стара Загора поставяше през един сезон. От 60-70 спектакъла на година, през 2019 година ние стигнахме 240 спектакъла за един сезон, един творчески сезон. Разбира се, в тези спектакли влизат както оперите извън Стара Загора, както и детските спектакли. Детските спектакли изнесахме и в фоетата, направихме за най-малката публика, които са от 1 до 3 години, спектакли до Реми в Пелени, след това Фа Сола се забавлява, Музичко, който всъщност е също един интерактивен спектакъл. Най-новото ни представление е Клинг Кланг,
което е една добра практика от Виенската опера, поставя го Уши Хорнер, моята колежка и приятелка от Виена, която е правила това във Виенската щатсопера. Едни добри практики ползвахме, които всъщност дадаха резултати тук. Направихме една хубава страница с продажба и удобна продажба на билети. Хубава реклама, която тотално сменихме образа и облика на тази реклама. Тя стана в началото малко по-агресивна, беше нормално, за да може хората да я забелязват и хората да виждат, че операта работи. В момента имаме една изключително интересна интернет страница, която отразява целият, не само репертуара, но и целият живот в операта и много лесен начин да закупим билет от касата или онлайн през тази платформа. Очевидно е, че много работа е свършена, но понеже спомена изграждането на бранд, утвърждаването на бранд, това е много важно именно във връзка с възможността да каните големи артисти, защото все пак вие нямате статута на Национален оперен театър, който сам по себе си е привлекателен за артистите. С какво вие привличате тези големи артисти и как успявате да ги мотивирате понякога те да стъпят в България първо на сцената на Стара Загора, което безспорно е голям успех, голямо постижение, защото една Мария Голегина стъпи в България именно първо при вас, въпреки че сега често можем да я видим и да й се радваме и в София, но така или иначе, как мотивирате тези певци, с какво за тях е атрактивен театър в Стара Загора? Най-важното е комуникацията с тези артисти. Повярвайте ми, аз като директор на този оперен театър не бих могъл да вдигна телефона на агенцията на Мария Голегина и да говоря суперлативи за този оперен театър и тя да се съгласи. При всички положения, моята дискусия с нейният менеджер би завършила с негатив. Именно за това голяма подкрепа получава този оперен театър от Веселина Кацарова. Веселина Кацарова, която е известна, може би това е едно от мецо-сопраните с най-голяма кариера в България, в световна кариера, българско мецо-сопрано. Тя не бива да забравяме, че нейната подкрепа като име и начин на разговаряне с тези големи, комуникация с тези големи певци е много по-лесна, много по-непосредствено и нейната дума като гаранция за това какво представлява нашият оперен театър е, разбира се, водещо в това да увлече вниманието на тези певци да дойдат на нашата оперна сцена. Това е много важно и това всъщност действително свърши в началото и сега продължава да върши безценна работа за нашият оперен театър. Друго, което всъщност издигна в последно време и нашият имидж, това е появилата се статия в едно от най-реномираните, даже бих казал най-реномираното европейско списание за опера и балет, Оперен глас, което отдели, което отдели 2 страници на оперния театър в Стара Загора, подчертавайки за това, че той е един театър с 95 годишна история, че той има балет с 70 годишна история и че този театър е реализирал един проект. Един проект Африканката, проект, за който ние получихме материалната база от Deutsche Oper Берлин. Ние получихме тази материална база през един мързовит ден преди 3 години и пред нас стоеше дилемата дали бихме могли да дръзнем веднага в същата тази година да направим Африканката. Разбира се, оценката, която се дадохме заедно с главния диригент с Веселина Кацарова, че ние нямаме подготвените ансамбли, нямаме възможността да поканем такива звезди, от които всъщност е необходимо да има едно такова представление, за да можем веднага да поставим на нашата сцена. Съизмереността ни с Deutsche Oper Берлин, като че ли беше от земята до небето не в наша полза. Именно за това изчакахме. Опитахме се да се обединим с няколко театъра от България, разбира се, безуспешно. Извинете. Но ето дойде подходящият момент. Това е 50-то издание на юбилейно издание на Фестивала за опера и балет. И извинявам се.
Дано да не е някакъв сериозен грип. Дано не. Ние дръзнахме да направим това заглавие, откривайки фестивала през 2019 година. Работата ни с Вера Немирова, която е всъщност режисьорката на този спектакъл и главният инициатор на това ние да получим материалната база от Deutsche Oper Берлин, на която благодарим безкрайно. Работата с този наш театър, работа с ансамблите, беше показателна. Всеки един ден ние виждахме как нашите ансамбли израстваха, как те се доближаваха, как те живееха в един друг свят. Един свят съизмерим, отново казвам, с най-високите постижения в операта в Европа. Безкрайно съм щастлив, че успяхме да събереме и артистичен състав, който да покрие това заглавие. Артистичен състав в лицето на Ивайло Михайлов, Даниел Магдал, Даниела Дякова и Русалина Мочукова, Пламен Кумпиков, Крум Гълъбов. Състав, който действително се вписа в това трудно заглавие. Заглавие, което изискваше действително едно максимално усилие от този състав, наш състав. И тази бариера, която стоеше пред нас, тази височина, която стоеше пред нас, всъщност ние успяхме да преодолеем, успяхме да реализираме това представление по един блестящ начин, с тази много сложна материална база, която като че ли тези огромни платна, които се намираха в различни позиции, за публиката изглеждаха много лесно как се преместваха от едно място на друго място, но всъщност това е един тежък процес и на всички онези, които са зад кулисите, онези, които обслужват този спектакъл, тези 850 костюма, които осигуряваха около 5-6 пъти преобличането на някои от ансамблите зад кулисите, хор, солисти, също така създаваше един дискомфорт. Този много голям труд ние сега ще можем да видим и в София на 14 март. Амбициозно място, зала 1 на НДК, трудно откъм публика. Защо да дойде публиката, за да види Африканката? Аз разбирам, че публиката в София е доста разглезена и всяко едно представление, което излиза или идва на сцената на някои от сцените в София от някоя опера, която или театрално представление, което идва извън столичен театър или оперен театър, малко се поглежда така нихилистично. Но аз смятам, че с изминалите продукции, които ние вече представяхме в Народния театър Иван Вазов, това беше първото представление, което направихме, беше на Бохеми, заснето от Българската национална телевизия и до сега излъчено над 5 пъти по националната телевизия, след което Лучия де ла Мермор и последно операта с кукли Турандот, която направихме през миналата година, както и последното представление, което беше Дон Кихот, балета Дон Кихот, който ние направихме в зала 1 на НДК, провокира вниманието на публиката за това, че в Стара Загора ние нямаме, отново се връщам на думата, сме безкомпромисни към качеството, което представяме както на нашата сцена, така и на сцените в София. Така че искрено се надяваме, виждайки от продажбите на билети в НДК, се надявам да имаме една публика, която ще се забавлява с този нов спектакъл за всички нас. Защото не само в България, но и в света оперната публика припознава операта през представления, оперни заглавия, които може би се броят на нашите 10 пръсти на ръцете ни. И ние не можем да повтаряме непрекъснато едно и също. Ние трябва да носиме едно предизвикателство, ново предизвикателство към публиката, която да преоткрива заглавия такива, каквито са Африканката. Едно изключително интересно заглавие с изключително красива музика, много хубав сюжет, хубав разказ за един голям мореплавател, който открива нов континент, който за да открие този континент, всъщност две жени рискуват своята любов към него, всъщност жертват любовта си към него. Едната, за да може той да получи
необходимата флотилия, за да мине, да отиде до този нов континент, до Индия, а другата принцеса Селика, която всъщност от любовта си към Васко предава пътя между Мадагаскар и Индия, за да могат да стигнат корабите до Индия. И така, че смятам, с придобитият авторитет, вече който ние имаме. Преди малко вие споменахте думата бранд. Разбира се, вече Стара Загора и Старозагорската опера е един бранд не само в България, но и в Европа. Всички тези колаборации, всички тези копродукции, които успяхме да направим заедно с европейски театри. Ето, преди малко по-малко от една година, през септември, ние реализирахме един проект съвместно с операта в Калери, в Италия, Атила, в която действително ние разделихме всички разходи поравно и успяхме да реализираме този изключителен проект. Аз бях на премиерата на 27 и 28 септември в Калери. Едно изключително красиво, приятно, европейско, излъчващо, ново представление, което се вижда как носи енергията на тези два театъра, как носи едно ново начало. И заедно с Клаудио Ораци, директора на този оперен театър, планирахме и планираме други представления, които заедно да направим. Защото срещата на два оперни театъра от две различни места, два оперни театъра, единият италиански, другият български, дават една нова енергия, едно ново начало на операта изобщо. Изпреварваш малко въпроса ми, ти си от мениджърите, които непрекъснато подават ръка на своите колеги. Повечето мениджъри на театри предпочитат да се спасяват сами, да слагат спасителния пояс сами и да плуват в сложното бурно море сами. Ти обаче избираш един подход на дипломацията, който винаги ми е правил голямо впечатление. Подаваш ръце непрекъснато. Мисля, че не винаги те са посрещнати от другата страна, също с подадена ръка. Но защо го правиш? Каква е тази философия, която те кара толкова често да търсиш партньорство, да търсиш сътрудничество? Това твоя характер ли е или твоето разбиране, че това е пътя за оцеляване на един театър, който няма национален статут? Да, в въпроса се съдържаше и отговора. Още от самото начало този театър всъщност разруши всички граници, които всъщност му пречеха на неговият хоризонт. Ние разрушихме всички онези предразсъдъци, които всъщност бяха тук в този театър, той да бъде локален, ние да се спасяваме по свой си начин. Ние да плуваме в собственото си малко езерце, заблатено езерце, и да се спасяваме по някакъв начин да оцеляваме. Не. Мотивацията ми да поема този театър имаше две причини. Първото, че аз съм от Стара Загора и следях много отблизко всъщност недоброто вървене в посока развитие на операта и на балета този театър. Виждах и действително беше болно. И второто, което беше като мотив, е това, че отново се връщам на сградата на сцената. Това е едно съоръжение, което е съизмеримо с световни съоръжения за опера. Както да кажем Deutsche Oper, както Виенската опера. Има всички необходимости и всички предпоставки, сценично оборудване, въртяща се сцена, движещи се платформи, накланяща се сцена, потъващ оркестър, много добро осветление, което ние успяваме да създадем, за да може да се правят тук спектакли. Разрушаването на тези предразсъдъци и вървенето към добрите практики, защото ако в творчеството на един режисьор копирането е нещо лоша практика и не бива никога да се случва, то в ръководството на един такъв театър, оперен театър, копирането на добрите практики или използването на добрите практики е нещо, което може да помогне да тръгнеш много по-бързо напред. Разбира се, ние създадахме и много добри практики, които пък се ползват излизат като идея от нас и се ползват от други оперни театри, което всъщност ни радва. Например, ще ви кажа всички тези спектакли, колаборации, които направихме заедно в опера в цирка. След това опера на стадиона. След това тази детско-юношеска студия опера и балет.
които всъщност са една създадена от нас, с наши средства и наша идея, създадени тези, как да кажа, нови места, на които да се прави опера или нов начин, по който да върви операта напред чрез младите, каквато е детско-юношеската студия, всъщност е една добра практика, която нормално е да се акумулира като идея и да се използва и от другите оперни театри. Не си ревнив към своите идеи, подаряваш ги щедро, така ли? Знаете ли, идеите са нещо много важно. Те трябва по някакъв начин обаче да се реализират. В нашите среди работят хора с много голямо въображение, хора, които имат много идеи, хора, които дават много идеи, но най-важното е, когато вземеш една идея, тази идея да бъде реализирана. Това, което ние правим, е, че тези идеи, които ние имаме, ги и реализираме. Беше много трудно да разбере трупата на Цирк Балкански, че всъщност обединяването на усилията на двата състава, на артистите, цирковите артисти и оперните артисти, ще създаде един спектакъл, който има вече живот 4-та година. Един живот, който всъщност всички ние от двете трупи се гордеем. Идеята тогава дойде от нас. Имаше доста така нихилизъм в това. Операта отива на арената на цирка. Това е, нали, нещо, което... Имаше ли много критици, скептични хора? Имаше. Те се появиха както в пространството, в мрежата на Фейсбук, така и в вестниците имаше определен критичен характер някои от статиите. Но когато избираме състава и когато избираме всъщност това какво ще представим там, много важно е да представим по един добър начин тази опера Палячи, която всъщност е родена. Тя като че ли се вписа изключително добре на арената на цирка. Имахме навсякъде, където всъщност ние следваме цирка, там където е шепитото на цирка, ние отивахме да играем нашите спектакли. И да се върнем на идеята. Разбира се, идеята дойде от Калуди Калудов, който беше говорил по някакъв начин с академик Балкански, но когато аз вече отидах и разговаряхме сериозно с неговите синове и решихме да реализираме това нещо, оказа се, че никак не е лесно. Че изисква усилия от двете страни, че изисква жертва от наша страна и от страна на този прекрасен цирк. И така, че тази идея, тя беше прегърната от нашия оперен театър и реализирана. За това ви казвам, идеите са много, много хубави, много, много интересни, те са много, но те трябва да бъдат, в действителност трябва да бъдат доверени до края, за да можем да кажем, че ние сме носители на нови идеи и на така нареченото знам как, ноу-хау. Любопитно ми е как би определил себе си като мениджър. Човек, който иска да напредва с големи крачки бързо напред, или мениджър, който е способен да направи 2 по-малки крачки назад, за да реализира след това по-голям напредък с артистите си, с трупата си, с театъра си? Аз нямах възможността да правя малки крачки. Аз трябваше да направя големи крачки. Аз трябваше да направя така, че да се получи една експлозия в Стара Загора. И това, между другото, е написано и в... използвам думата не като моя, а използвам думата от това списание Оперен глас, което пише за нашия оперен театър. Трябваше да се роди тази звезда на Държавна опера Стара Загора с 95 годишна история. Аз не казвам, че аз съм единствения, но тъй като преди мен е имало много директори, които са правили всичко добро според своите възможности и разбиране този театър да върви напред. Но положението, в което ние се намирахме в началото на 21 век, където всичко се развива с огромна скорост. Всяко едно нещо стига от единия край до другия край на света с огромната скорост на възможностите на в момента комуникацията, ние имахме нужда от много големи крачки. И именно тези големи крачки, които ние направихме, с създаването на нов репертуар, с създаването на балетна трупа, която, отново ви казвам, тук нямаше балетна трупа,
с класически репертуар. С работата върху един от най-важните организми в един оперен театър, това е оперния оркестър, който беше сведен до минимум. Той беше в рамките на 30 души, а това е вече един санитарен минимум, с който ти можеш да изпълняваш само оперен определени спектакъл. заглавия. Да, може да се изпълняват определени заглавия. След това подбора на заглавията, оперните заглавия, които хем да бъдат познати на публиката, хем да носят нещо ново, интерес, да провокират интерес. След това непрекъснато да бъдем различни, за да може публиката от Стара Загора и публиката от околностите да идва в Стара Загора. Създаването на фен-клубове, нали, любители на операта в Сливен, в Димитровград, в Хасково, в Казанлък, насякъде около нас и приобщаването им към дейността на операта, заплащането на автобусни билети на тези хора, дори от Хармали имаме група от 60 човека, които посещават нашите премиери, които идват неуморно на нашите спектакли и са наши почитатели. Една огромна работа, която моят екип, благодарение на който аз свърших тази работа в тези 5 години, близо 5 години, донесе, бих казал, привкус на Европейския оперен театър на операта в Стара Загора. В съзнанието на един мениджър крачките винаги са големи, но как мотивира хората в театъра да върват с твоите големи крачки, да насмогнат на твоето темпо? Защото да, един мениджър иска много бързо да постига резултати, но редовите служители в един институт, пък бил той културен, не винаги са убедени в това темпо. Как ги убеди да забързат темпото, да върват в крак с теб? В България, по стечение на обстоятелствата, почти всички директори на културни институти са и артисти, или както аз, например, съм режисьор. Примера, който аз дадах в неуморния начин и труд, за да може да създадеш един проект в началото, всъщност увлече тази трупа. Всички онези интересни идеи, които аз реализирах и в Лучия де ла Мермур, и в Бохеми, и в Турандот, и в тези спектакли, които ние правихме на открито. Всъщност донесе този комфорт на хората да работят с мен и неуморно да правят и безпрепятствено да правят тези, както вие казвате, по-големи крачки. Разбира се, в момента аз вече се оттеглих и не желая да правя толкова много спектакли, но важно беше, че аз доведох и творчески състави, с които аз работя и в момента продължавам да работя като режисьор на свободна практика извън България. Например, един Салваторе Русо, който аз познавам от доста години. Един сценограф и костюмограф, който е запознат до детайли с класическият костюм, тъй като той е в тази възраст, за която препознава операта през класическите постановки. Неговия сблъсък с мен като режисьор донесе една Лучия де ла Мермур, която беше съвсем едно и за самия мен, и за него беше едно откритие за нас двамата като творчески състав. След това моята работа с Каталин Йонеско Алборе. С него най-много работя в чужбина. Това е един човек с румънски сценограф, костюмограф, с огромен авторитет не само в Румъния. Ние сме творчески тандем от 10 години. Тези хора всъщност донесаха и новия стил, новият начин на изработване на костюма, новия начин на изработване на декора, новия поглед към този декор, новият как се обръща внимание на най-малкият детайл. Защото, повярвайте ми, публиката от залата вижда всеки един детайл на сцената, но днес с всички тези фотографии, които се правят любителски, нелюбителски, професионални, когато снимката обиколи половината свят и в нея има криви панталони, некрасив декор, къси поли, къси гащи, лошо сложени костюми и съчетани светове, изведнъж публиката, която гледа тези снимки, започва да гледа с пренебрежение към оперния театър. Всичко е важно. Ето в момента виждам един спектакъл, който направихме почти при самото ми идване като директор на този оперен театър.
Той съчетаваше това, което аз направих в Яш, тези проекции, и струваше декора ни струваше много малко пари. Мисля, че тогава заедно с Тодор Демеров изчислявахме, че този, разбира се, това не е за хвалба, ние вземахме едни стари колони от Пловдив, които бяха изхвърлени в тяхните складове за декори, и всъщност, комбинирайки ги с едни черни пана, ние успяхме да направим почти безплатно този декор на Тоска. А последното представяне на Тоска беше с Светла Василева. Това е едно сопрано в световна величина. Безкрайно щастливи, че тя за първи път пя и участва в оперен спектакъл тук, в Стара Загора. В уникална компания от артисти. Тя се почувства действително като в Европейски театър. Тук сподели своето желание да се върне отново. Така че, отново да се върнем към крачките. Личният пример, може би, ме помогна да убеда хората в правилната посока, в която всъщност поведахме тогава аз и моя екип този театър. Аз ти предлагам сега да направим една малка пауза в нашия разговор, за да срещнем нашите зрители с ковчежника на операта. Не се притеснявайте, това не е главният счетоводител. Това е Мариана Бочева. Тя е една много специална жена. Вижте защо. Тя е много важен човек в театъра. Професията ѝ е необикновена. Държи под ключ всички съкровища на операта. За нея това не е просто работа, а съдба. Завършва училището за сценични кадри и постъпва на работа като художник-изпълнител в операта в Стара Загора. Но след пожара в театъра е принудена да си тръгне, защото вече няма нужда от толкова голямо ателие. Тогава едва ли предполага, че животът ѝ ще направи завой, за да я върне години по-късно на същото място. Аз се върнах и Нина Найденова поставяше любовен еликсир тук в операта. И когато ме назначиха, художник и сценограф беше Мария Диманова. Тя не знаеше като каква съм назначена, нито какво умея да правя. И трябваше да изработа огромните кутии, които падат с подаръците за Дина, да ги облепа с плат. И аз започнах, но междувременно Мария Диманова каза, ама то трябва да се ушият и облекла на тези столове тук. И аз, разбира се, реагирах и казах, аз не умея да шия. И тя възмутено към мен, ама как така не умеете да шиете? Как така ви назначават тази оперна работа? Ама аз не съм назначена за шивачка, аз съм реквизитор. Тогава тя разбра, че аз съм реквизитор, а не съм шивач или тапицер, както си мислеше. Което обаче мен лично ме амбицира и от следващия ден аз помолих шивачките да започнат да ме учат да шия, защото това беше нещо, което аз не съм учила и не ми се е налагало да правя. И слава Богу, с желанието, което имам, се научих и до ден днешен всичко, което трябва да ми се шие като реквизит, всичко, което ми е нужно, аз мога сама да си го направя. Тук и до днес. Моите дни са винаги дълги и запомнящи се. Всеки ден е различен и никога не знам какво ме очаква в този ден. И между репетициите обикновено аз правя реквизит. В моментите, когато останалите имат време да почиват, общо взето това е моето време, в което аз мога да работя реквизит. Има много трудоемки спектакли. Например, за една Травията, ако спектакъл е в 7, аз ще дойда някъде около 4. Защото там всички за наздравицата трябва да излезнат с чаши. Всички тия чаши трябва да бъдат приготвени на реквизитната маса върху табли. Те трябва да бъдат измити, полирани, трябва да бъде налят шампанско, да бъде налято в тях или сок, или каквото към момента разполагам и каквото съм решила, че ще пият.
да ги налея, оттам да ги завия, за защото ще мине време и да ни влиза прах в тях. Да бъде покрито всичко, да приготвя огромната покривка за масата, да зареда чиниите, които са на масата, салфетниците, другите чаши, букетите, шампаниерите, бутилките да бъдат също измити, от които после ще наливат сервитьорите, да бъдат заредени, да бъде сложен и останалия реквизит, в зависимост от това къде ще играе. Точно с спектакъла на Тревията е свързана и една от забавните случки в ежедневието на Мариана. На последния спектакъл си спомням, всеки път антрактите са различни, в зависимост от това кой дирижира, какво ще се случва. Някой път имаме 2 антракта, някой път имаме 1 и този случай бяха решили, че ще дадат 2. Но аз не съм разбрала и беше гостуваща певица японка. Аз не знам езика, на който тя говори, даже италиански не знам. И я видях, че наднича там отстрани, тък му бях направила леглото. И си мисля, че ще закъсне. И извиках я и завих в леглото. Пък то било антракт. И момичето стоя 15 минути завита в леглото и чака да дойде момента. Работата в театъра й подарява незабравими срещи. Дон Жуан на Стефано Пода беше другото голямо предизвикателство за мен лично, защото трябваше да се направят над 50 маски, с които да играят артистите и те нямаше откъде да бъдат закупени. Наложи се да направя няколко кълъпа с гипс, за да мога да правя поне по няколко маски на 3 дни. След 3 дни те изсъхваха, аз сварих нови и така в рамките на 3 месеца. Безкраен, дълъг цикъл, после обработка, после изрязване, оцветяване. Казва, че всяко камъче в нейния склад е свързано с емоции, хубави спомени и радостта, че работи точно това, което обича. От ръцете й са излезли не 1 и 2 чудеса. Май короните са това, което най-често ми се налагало да правя, като се замисля. И на което съм отделила най-много време и внимание, защото те като детайл са много трудоемки. На нея камъните са камъни, окрасата е окраса, само дето тя може да е направена от хартия и никой от публиката да не разбере даже. До последно всеки един от тях ще си мисли, че е метална. Обича работата си и не й тежи, че често заради нея лишава семейството си от своето присъствие. Благодарна е на близките си, че я разбират. Удоволствието е да слушаш прекрасна музика, да работиш с прекрасни хора, да работиш неща, които са безкрайно хубави, красиви, да имаш достатъчно време, за да ги направиш и да го правиш от душа и сърце, да вложиш част от себе си в това, което правиш. Това е тайната. Това е тайната, мисля. Връщаме се отново към нашия разговор. Мисля, че е много важно един оперен театър да има собствена физиономия, с която да се отличава от останалите театри в страната. Каква искаш да е тази физиономия, с която да сте отличими, разпознаваеми и уникални? Това е много труден въпрос. Но репортажа, който гледахме, показва, че в този оперен театър има едно ателие, което аз съм бил заместник директор на операта и режисьор в Софийската опера. След това бях режисьор на Русенската опера. Тук Мариана Бочева, която всъщност е ръководител на това ателие, е ръководител на единственото ателие, може би в България, което произвежда реквизит. Един детайл в оперния спектакъл, който не остава незабелязан от публиката. Той винаги е разнообразен.
Това е също много важно. Детайла, според мен, детайла е най-важното нещо, което отличава един оперен театър от друг. Детайла, който е вложен в декора, детайла, който е вложен в костюма, детайла, който всъщност разпознава публиката чрез музиката, изпълнена от оркестъра, защото аз, когато гледах, например, спектакъла на Корсар в Виенската щатсопера, това, което изпитвах, е, че този оркестър е машина за звук, като че ли звучеше по-добре от запис. Ето това е, например, един детайл, който се надявам ние в скоро време да можем да имаме. Когато гледам към сцената, виждам детайлите в декора. Това е важното, да се работи с малката четка, когато се рисува това голямо платно, което хората виждат на сцената, опера. Тъй като това не е кино, което да съществува в пространството и времето и винаги можеш да го поправиш или винаги можеш да го гледаш отново. Това е едно временно изкуство, което публиката възприема непосредствено на мига, на момента. Така че детайла в тези спектакли са много важни. Оттам нататък детайла в отношението между хората зад сцената, детайла на отношението и отношението на мениджмънта към всички онези, които носят отговорност във всеки един департамент в операта. Повярвайте ми, сам един директор, опитвайки се да обеме всички функции ръководни функции, няма как да се получи. Така че работата с моя екип, който носи отговорността за всяко едно изпълнение на задачите надолу, е много важно. И когато ти имаш доверието им и те имат твоето доверие, нещата се получават. А когато се изгуби доверието и се изгуби връзката, тогава всъщност всичко приличава и на сцената. Операта е като едно голямо семейство. Когато има разбирателство, в семейството има мир и спокойствие. А когато има неразбирателство, започват дразги и се стига до така наречените моменти, в които несъвместимостта между характерите води до това, че се разделят партньорите. Това е същото с операта. Изобщо изкуството е като да правиш любов. Винаги има нужда от втори човек. Така че за мен, както и в режисурата, така и в ръководенето на този оперен театър, е като любовта. Винаги съм се обръщал към хората с добро. Винаги съм се обръщал към хората първо с уважение и второ с добри чувства. И винаги съм давал шанс на тези хора, тъй като съм виждал, че на много хора от този театър не е бил даван шанс да се развиват. Любопитно ми е обаче едно друго сътрудничество, защото Старозагорската опера стои в някакъв контекст на другите културни институти в града. Как там партнираш, как там работиш? Ти успя да създадеш едни топли отношения бързо. Защо ги потърси тези топли отношения? Защо са ти важни? Аз много добре знам, че отново ви казвам, операта не може да бъде капсулирана в себе си и да гледа само своята публика. Когато кукленият театър има публика, когато драматичният театър Гео Милев има публика, това означава, че и тя увеличава своята публика, това означава, че и операта ще има своята публика. Когато ние завладяваме територии на внимание на хора, които привличаме към нашия оперен театър, това означава, че ние не ги привличаме само за нашите спектакли. Ние ги привличаме и за театралните представления, ние ги привличаме и за представленията на кукления театър. Ние ги привличаме за всеки един културен институт, който работи на територията на Стара Загора. Това е една мисия, една политика, която не се дели. Именно затова в Министерството на културата ние се водим сценични изкуства. Сценичните изкуства са в едно цяло. В един град особено те трябва да си подават ръце и да се опитват да правят съвместни спектакли. Тъй като, например, в този спектакъл Турандот с кукли, от който виждаме в момента фрагменти, работата ни с кукления театър е полезна както за нас, така и за тях. Защото куклените актьори, които обикновено работят в много по-малки мащаби,
тук опитаха на тази голяма сцена всъщност удоволствието да работят с тези мащабни, огромни кукли, които действително най-малката от тях е 5 метрова. Така че аз търся връзката и търся работата. Именно затова ние правиме и камерни опери. Единственият, между другото, оперен театър, който в България прави оперен театри, камерни опери. И в единият от одитите, който имах от Министерството на културата, администраторката, която всъщност оценя прихода, оценя положителният ефект от тези спектакли, беше дала негативна оценка и казаше, че ние трябва да ги спрем. Но аз отговорих в моят отговор към този одит, че всъщност камерната опера е нещо, което е изключително значимо. Камерната опера е един от бумовете на 20 век. Камерната опера акумулира в себе си театралното представление и музиката, но по друг начин. Вече музиката в камерната опера не е илюстративна, както в театъра, а в камерната опера музиката е драмата, която тя разглежда и тя преосмисля текста, който всъщност актьорите пеят. Тук направихме над 15 такива заглавия. Разбира се, много експериментални продукции. Бяхме в Люксембург и там беше нашата премиера на Любов и ревност, една опера от Албена Петрович, врачанска българска композиторка, която живее в Люксембург. И докато тук, в самото начало, когато започнахме да правим тук на сцена 234 нашите спектакли, поздравявахме поименно хората, които си купуваха билети. Ето сега, в момента, ние имаме една публика, която се интересува от тези камерни заглавия. В момента ни предстоят 3 камерни заглавия до края на сезона да направим. Разбира се, търсенето на пресечните точки с всички тези други изкуства на операта е начинът, по който тя ще продължи напред. Защото не бива да говорим само в екзалтиран план, че операта не се намира в една рецесия. Тя се намира в една рецесия именно за това, защото тя и се налага да се конкурира с други изкуства, които протичат в друга среда. И не бива да забравяме, че всъщност салона, както оперният салон, така и театралният салон е нещо, където един човек трябва да остане сам със себе си в продължение на 2 часа и половина и да се потопи в един разказ и да разбере накрая, че всъщност християнина, защото голяма част от нашия свят сме християни, всъщност тишината не е самота. Това е истината и мисията на тези сценични изкуства, които работят неуморно, именно да продължат да бъдат витални, живи и интересни за публиката. Именно за това с комбинирането им, работата на 2 колектива са много полезни не само за публиката, но те са и полезни за артистите. Защото отново казвам, хората, които създават този спектакъл, създават една енергия, която публиката идва да консумира. Публиката като един, не го казвам аз, публиката като едно животно, което идва за да консумира енергия. Ако спектакълът има тази енергия, публиката остава доволна. Когато тази енергия се връща обратно и се получава тази комуникация, това е най-доброто. Това е всъщност комуникацията на 3-то ниво на възприятието, когато всъщност всички са сякаш в един спектакъл. Добре, комуникацията е важно нещо. Как операта в Стара Загора комуникира с общината? Важен фактор в региона, важен фактор, за да се случват нещата в града. Как партнирате с общината? Намирате ли в нейно лице адекватен, добър, солиден партньор? Смятам, че Старозагорската опера има единствения комфорт в България като оперен театър, който всъщност не заплаща режийни разходи. Това е първото, защото това е сграда на общината. По неведоми пътища тя е станала общинска, въпреки че е била преди това държавна, след опожаряването. Желанието на тази община и на тези хора, които са живели тук и които преди 95 години следват завета на своите прадеди и продължават да развиват оперното изкуство, всъщност е станала собственост на общината. Това е единият въпрос. Другият въпрос е, че общината ни дава средства за дейност.
не малка част от нашите продукции се субсидират от общината. Разбира се, 140 хиляди лева при вече нарасналият бюджет, многократно бюджет на операта и многократният бюджет, който ние харчим за материална част, за спектакли, вече 140 хиляди лева не са измерими, но това е онова, което тя в момента и за момента може да отдели от своя бюджет. Защото всички ние, които живеем в Стара Загора, не трябва да забравяме, че средствата за общината идват от нашите данъци. Данъци, говоря за така наречените данъци, които ние плащаме към общината. От размера на тяхният размер, разбира се, зависи функционирането на всички социални дейности, включително и на културните институти в Стара Загора. Ние получаваме 100 хиляди лева и за така нареченото за фестивала за оперно и балетно изкуство, който е ежегоден. Разбира се, отново това не са достатъчни. Затова ние работим неуморно и всъщност демонстрирайки приетата ръка, подарък или помощ от общината, ние надграждаме както тези средства, които те ни предоставят за дейност, така и средствата, които се дават за фестивала. Например, ще ви дам един пример. Тази годишното издание на фестивала включи два международни състава, единият от които е една от най-бързо развиващите се опери в Европа. Това е операта в Гданск. Тя ни гостува с едно прекрасно представление на Таис от Масне. Бихте ли си представили само колко струват самолетните билети, за да дойде тази трупа от Европа? Всички тези контакти, които имаме и продължаваме да имаме с този оперен театър в Гданск, направиха така, че полската държава помогна на този институт да дойде на този фестивал. Ние заплатихме, разбира се, разходите, които са в България и някои от хонорарите, но всъщност една голяма част от разхода беше поети от полската държава. Това сътрудничество разбира се, на различни култури, на различни държави, дава възможността ние да надграждаме и да доказваме и да показваме на общината, че всъщност тяхните средства не са отишли в грешна посока. Всъщност средствата, които тя отделя от общинските средства, които са всъщност средства събрани от жителите на Стара Загора, се насочат в правилна посока. Така че аз съм безкрайно благодарен, че живееме в един такъв комфорт, в който не се налага да плащаме нашите режийни разходи. Но трябва да винаги напомняме и казваме на хората, които са така наречени финансисти в общината, че много е лесно да имаш една емблема, каквато е сградата на операта, произвеждайки едни значки и слагайки на ревера на всеки един като архитектурна и като историческа вече, ако решиме да я затворим тази опера, сграда. Но е много трудно един такъв набрал скорост оперен театър да бъде подпомаган, защото той има непрекъснато нужда от средства. Ние нямаме, нашата принадена стойност с отрицателен характер. Ние нямаме принадена стойност. Единственият наш приход е от продажба на билети и от публиките, които посещават нашите спектакли. Така че аз безкрайно благодаря на община Стара Загора с един апел да подпомагат още повече този развива се съвременен с бранд оперен театър. Старозагорската опера има вече своя бранд не само в България, не само в Стара Загора, и в Европа. Ние сме партньори на много европейски проекти. Спечелихме европейски проект в областта мобилност. Благодарение на него ние подпомагаме тези европейски артисти, които идват да работят тук в Стара Загора. В момента е само за балета, но продължаваме и с други, които идват от Съединените щати, от Европа артисти. Разбира се, в момента ние сме членове на платформата Федора с нашия иновативен проект опера за хора, за деца и младежи с специални образователни потребности. Всъщност този наш иновативен проект беше подкрепен от над 1200 души. Разбира се, този проект ще бъде реализиран така или иначе през декември месец, но появяването ни в тези световни, международни сайтове е действително, отново се връщам към звездата, която е получила своето раждане, или звездата, която е направила своята експлозия.
Понеже в началото на разговора ти не скри, че се гордееш с факта, че Стара Загора има своя самостоятелна балетна трупа, която поддържа значителен класически репертуар, в края на това предаване аз предлагам да отидем направо в балетната зала. Там ги няма метрите тюл и короните, които балерините имат на сцената. За сметка на това, там всеки ден, малко по малко, артистите достигат до съвършенството на своето изкуство. Какво репетират балетистите в Стара Загора в момента? Нека да видим. Балетът на Старозагорската опера се изправя пред ново репертуарно изпитание. Спящата красавица е амбициозна задача за толкова млада трупа. А въпреки това директорът Силвия Томова е убедена, че най-сложното класическо заглавие е по силите на нейните танцори. Мисля, че това ще бъде най-трудният и най-тежкият балет, който до този момент ще сме правили. Първо, балетът е много сложен, защото той минава през два стила, през барок и рококо. И задължително това трябва да бъде спазено. Като позиции на корпуса, на ръцете, на поведението даже, на свалянето на шапката на кавалерите и така нататък. А репетиционният процес е основата, върху която се гради успеха на сцената. Затова в залата всяко движение се изчиства с цената на стотици повторения. Ще се постарая балета да бъде на онова голямо световно ниво, изпълнен до детайл, до последния пръс и дантела, така както са изискванията. Процесът е много тежък, тъй като много голям балет като формат, много корде балет, много феи, много мъжки роли, много кавалери, много придворни, много нереиди. И това всичкото се случва страшно бързо. Да не говорим за това, че Аврора за мен е най-тежката партия женска в класическия балет. Работим по детайлите. Връщаме, чистим движенията, позицията, в която трябва да се намират всички, какво изобразяват, какво трябва да изразят чрез движенията си, ежедневната работа на балетния артист. Като възпитаничка на Петербург, Силвия Томова добре знае какво трябва да бъде направено по време на репетициите, за да се появи спящата красавица в пълния си блясък пред публиката. Преди да направи своя избор за това заглавие, тя трезво е преценила риска, който поема. Видях, че първо количествено трупата вече отговаря на този формат. Тоест ние с нашите 52 или 50 човека може да си позволим вече, артист-балетисти може да си позволим това заглавие. Другото, което е, че техните знания и умения вече са достигнали до това ниво, че те да могат да изпълнят по няколко или по две задачи в този балет. И разбира се, най-вече технически да могат да достигнат до там, като успеят да съчетаят изключително тежката натовареност в спяща красавица, заедно с останалия репертуарен план, който аз не мога да спра и той трябва да си върви. Тази трупа вече може да понесе подобна натовареност. Мисля, че по-голямата ни битка, ако така може да бъде наречена, ще бъде с ансамблите. Тъй като там трябва да постигнеш с повече хора, дали 16, дали 8 фрейлини, дали 4, дали в един момент всичките заедно. Трябва да постигнеш еднакъв стил и абсолютно еднакво изпълнение. Ръстово да ги нагласиш също. Тоест те да се впишат в цялата картина, не само за това, че те ще успеят да излязат своята вариация, да изиграят или своите моменти, а че цяло едно действие от начало до край ще успеят да го съхранят в стила.
За Силвия Томова изборът на поредната премиера никога не е самоцелен. Той е необходимата следваща стъпка в развитието на нейните артисти. Това е пътя, няма друг път. Трябва да се изкачваме на върховете, за да може да погледнем на света, на изкуството, на балета от високо и да сме наясно, всъщност, постигайки това поредно заглавие, преборвайки се с всичките му трудности, всъщност къде се намираме спрямо балетните търсения световни, нали? Защото аз в моя равнис винаги е бил с това дали ще може да се вместя в световната ниша като изисквания. Държавна опера Стара Загора представи на 14 март от 19 часа в зала 1 на Националния дворец на културата първата българска постановка на операта «Африканката» от Джакомо Майербер. Ефектният спектакъл на световно признатата българска режисьорка Вера Немирова е щедър подарък от Deutsche Oper Берлин. Вълнуваща оперна приказка, в която се преплитат историческата реалност и поетичното въображение. «Африканката» за първи път в София. Билети на касите на НДК, онлайн и в мрежата на Ивентим.